Така. Изглежда странно, но това ще е нещо като не влък, а нещо като челендж, в който ще изглеждам почти така. В смисъл, без той, само с очилите и шапката. Защото е пак по-скоро така. Не знам, зле съм в обясняването, не ме питайте. Ако имате въпроси, задавайте ги долу в коментарите. И да, ще имам клипове, в които изглеждам така. Изглеждам странно, знам. И да, ще правя едно предизвикателство с кола. Ще пия, ще се опитам да не се оригвам. Това е един челендж, който съм го пробвал няколко пъти. Да ви обясня история малко. Откъде ми дойде идеята? Защото просто нямаше какво качвам. Не ми идва идея. И заради това аз реших да снимам така. Изглежда много странно. Не само странно, а малко като всеки момент ще гръмне бомба. Котка джигитист. И да, сега се опитам да пия 2 литра кола. И се чуда да си сваля ли банданата или да остава. Не знам как ще пия през нея, при положение, че тук много място няма. Ако толкова. Ще я сваля. Баба. Добре. Така ще ме запомните. Изглеждам странно. За какво изобщо правя този клип? Не мога ли да си оставам в тайна как изглеждам? Колко толкова? Нека започваме. Газираме. Момент. Чакайте. До микрофона да отида. Изпускай. Ако се чуете, не, това не е от старите капачки, това е от ето те, обаче аз винаги ги късвам, защото са ужасни. Няма да ползвам чаша, защото чашите са за слабаци. Не си играме на едро, не на дребно. Все пак. Честно се неудобно. Как ти де? Ще пия може би по около 3 глътки. Всеки път. Това видео може и да не стане за нищо. Но пак ще го кача. Да си има. Корема ми се поду. И ми технаха сълзи. Вие не може да видите, но... майко. Майко. Не съм пил само 3 глътки, може би около... Не знам. Забрах си мисълта. Мозък, проработи бе. За какво си? Може би около 7-8. Да. Не знам за какво изобщо го правя. Наистина това, тази простотия. Ще го кача това видео, за да се посмеете с мен на моята простотия, защото да. Друго някакво правя. Все пак, да не забравяме, че часът в момента е момент да си видя стария телефон. Часът в момента е... Това няма батерия. Часът е почти 3. Буквално без 5 минути. 3 без 5 минути. Аз съм буден и правя челенджи. Много съм тъп. Не можеш да го направя като нормалните хора в 4, 5. Така, или по вечерта към 9-10. Тя от 3 през нощта. Маха.
О, корема почва много ме боли. Не изпускай нищо. Стои тук. Да ви разкажа малко и откъде ми дойде идеята. Това съм го снимал, но просто тогава нямах абсолютно никаква подготовка, не знаех как се снимат видеоклипове. Не, че сега много знам де. Сега съм просто един телефон, един очила, една шапка и една кола. Той. Не започвам с много скъпа техника, защото знам, че видеята може и да не се снимат с скъпа техника. Могат да снимат перфектно и с нормално. И така. Идеята ми дойде от просто написах челенджи в търсачката в YouTube и там ми излезнаха видеоклипове и то доста. Не, дръж. Това ми известия. Много тъпо. Не знам дали ще стане за нещо този клип. Ако стане, моля лайкнете, пишете долу в коментарите, става ли за нещо този клип, защото си нямам абсолютно никаква идея. Ще стане, няма ли да стане. Ходи, поводявам. Не, че вече... Добре съм се родил луд, че иначе щех да поводим. Моя много добра поговор. Между другото, последвайте ме в TikTok долу. Под... Чакай малко. TikTok-а може ми го намерите долу, в описанието, Инстаграма ми. Маяк. Маша право втори опит. Не знам. Хора, по принцип, да, тръгна да казвам едно, па после друго и трето и пето и осмо и десето. Отдолу може да ми намерите TikTok-а, Инстаграма. Майко. И това майко. TikTok-а, Инстаграма, Discord групата ни, която почти не е готова. В смисъл, почти готова. Съвсем малко неща остават. Там ще има известия кога ще качвам нови клипове. Може да гледате в общност в канала. Там може да видите доста неща. Ако скоро кача нещо, ще има, може би мисля на седмица да има по 2 видеа. Защото покрай даскалото, покрай всичките простоти, които ми се случват в шибания живот, аз нямам време да записвам. Доста от приятелите ми ме заебаха, примерно хакера. Той вече няма снима и няма, може би, да го видите скоро в канала. Ако видите, или просто един път сме решили да снимаме, или просто ако не го видите, то е вън от канала. Той ми предлагаше да започнем заедно канала, в смисъл двамата, но аз тежко реших само аз да си го снимам. Просто той да ми помага с видеоклиповете, защото да. Прото много други хора, които сте виждали през времето, в което съм качвал. Да. Просто някои от хората няма ги видите и заради това в момента съм сам. Ако навия някой да снимаме един челендж, това ще бъде никога. Аз не съм добре в убеждаването за някои неща. Няма да си сваля очилата. Да, отлеснах се, да пием. Ох, майко. Ой. То клип не знам изобщо защо го снимам все още. Няма да бъде много дълъг със сигурност. Може би около още 2-3 минути.
Трябва да ми почивка за малко. Така, върнах се след около 30 секунди. Не пускай. Не. Отмина бурята. Да, кажете ми хора долу в коментарите, искате ли все още челенджи? В смисъл, например, по един челендж на 2 седмици, защото със сигурност няма ми идват много идеи. Моя мозък не е бачка. Бачка за как да създам проблеми, как да се измъкна от проблеми. Аз да винаги съм, нали, сещате се. И да. В момента се чуда някаква нещо. Абе, да пиеме, еба съм глава. И да. Не мога хора да ви кажа само, че ще качвам редовно. В смисъл, ако качвам редовно, значи съм умрял. Или просто съм накарал да снимаме в един ден поне около 5 клипа, на следващия още 5-6. И така и почва да ми... Когато ми почва да не бачка. Трябва се аз на кой свят съм. Знам колко съм си. Да. Да, хора, става ми тежко, не мога вече. Да, всички ще кажат, ама това бебе, така. Хора, не съм по това. Пия кола редовно. Но просто не мога. Вие си решавате какво ще правите, така че нема и бе за вашето решение. Goodbye! Абонирайте се, лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте и там, което се казва. Goodbye, мен.